Кажете, каква беше причината толкова да сте разстроени и да се свържете с съдебен спор? Сутринта идва а ние бяхме заспали в тука. Този палатков лагер живеете в него? Да. Идват една група полицаи много и ритат палатката и вика: ставайте, мама ви ставайте. Аз викам: чакай, нищо не сме направили, защо да станем? Строете се тука, вика. Всичките накупни събраха. Един дърпа другото момче и ние от страх да правим, вика: къде са децата? Търсят деца. И аз от страх, като видях, че идват за деца, вземах за детето да бягам. Те ме фанаха. И като ме шимнаха един умрук тука и паднах на земята. Ето виж, окото ми посиняно тука. Ей, тука ме ударяха, много ме биха. И дърпат детето ми. Единият полицай ме фаща, тъй ми върти ръцете и детето ми беше в ръцете и падна детенцето ми и много плаче. Единият пък ме дърпа, тъй от косите, тъй станах, тъй. Тъй ме дърпат. От тука до сушето ме дърпат. И другия пък по краката марита с ритници. И вика: майка ти да циганска, дай детето, вика. И аз викам: не дей, моля се, бе, господине. Дай ми детето, моля се, бе. Пък той ми вика, викам: аз вече съм моля на него. Четям лайната, господине, моля ти се. Дай ми детенцето. Вие, чакайте да се ориентирам. Вие каква сте? Бабата ли? Бабата на детето. И детето ми много риве. И той вика: господине, викам, моля се, ти нямаше съжаление, че нямаше деца. Как тървеш детенцето ми от мене, че много плаче. Колко е голямо детето? На годинка и 9 месеца. Вие колко деца сте родили? 6. 6. За колко тях се грижите? Колко хора се грижим? От тези 6 деца, които сте родили, колко са тук? Само двечки. Къде са другите? Всички са в дома. Взеха ги се полицаите. Под насила ми взимат децата от мене. Зорлен ми взимат. Бият ги и ги взимат. Защо нищо не съм. И той ми казва: колко пътя ще ми издеш лайната, аз ще дам детето, вика. Това ви го каза полицаят? Да, полицай ми казва. Знаете ли му името? Не го знам името му, не му знам. И той много има тук звездички. И аз не го знам какъв е. Голям човек. Ако го видите, може ли да го познаете? Да, ще го познае. А защо ви биха полицаите? Вие така предизвикахте ли по някакъв начин? Оказахте ли съпротива? Оказахте ли съпротива? Вие блъскахте ли ги, ударихте ли ги? Няма, не. Ръка не дигнахме, само си взимаме децата. Те ни дърпат и ни блъскат. Живот нямаме от полицаите, Старозагорски полицаи. На стара жена по краката така. Как сте се грижили за децата си при тези мизерни условия? Не, много хубаво бяхме. Ние си ги гледаме. Кое ви е хубавото тук? Не мръзнете ли? С всичко. И чисти са нашите деца, чисти, много хубаво. Тези деца, обяснете ми, къде ги къпете? Вакцинирате ли ги? Ние сме на кавали, има си личен лекар. Имат личен лекар, всичките вакцини са ударени и ги храним, хем ги кърмим. Ние дойдохме тук на гости. Значи ние живеем и в Колина, в квартира. Къщата е вила, 2-етажна. И ние дойдохме тук при майка ми на гости за един ден. На гости, да си направите пикник, да. Сигурно. За един ден. И те сутринта много рано ни фанаха на палатката, как спими. И казвам: ставайте, мамичката ви, циганска. Какво лягате, вика? Той много, вика, късно. Пък 5 часа беше сутринта. 5 часа беше. Не събудиха. И ми прави така на палатката ми и вика: скарай бебето отвътре. И вашето ли дете взеха? Да. Колко деца взеха общо? 2. Вие сте двете сестри, нали така? Вие сте сестри, това е майка ви. Аз съм майка. И ми казва: не дей, бе, батко, викам, моля се да ми взимаш детенцето. Аз имам само едно детенци. Вас биха ли ви? Удареха ме тук в рамото. И ми скъсаха гащите, виж. Дядо ми дърпаха детето. Чак ми скъсаха гащите. И ми вика: мамичката ти да мръсна, вика. Ти имаш, вика, едно детенце само. И аз имам, вика, един може ли да го лапаш? Колко пъти, вика, ще го лапаш? Кажи ми, вика, колко пъти ще ми лапаш? И аз викам: не дей, бе, батко, да ти ям не дей, бе, батко, моля се, пускай ме да светивам за детето ми. Той пак вика: хайде, фани го, вика, колко пъти ще го лапаш? Извади ли го? Не. Само така ми прави с ръцете си и ми вика: с него, кажи така, че беше полицайката женската с него и той не може да свади между полицайката, защото са те колеги. Кажи така, Радке, няма да се срамуваш. Хубаво живот имаме, значи с нашите лапета, не се разболяват, не са грани. Добре, как ги храните тези деца? Виж как ги храним. Аз храня. Виж как ги храним, виж. О, ма пръскаш ме. От карната взимава детенцето ми, бе, батко. И аз също. Кърмя, виж. Ама вие сте като едни кравички.
Да. Тя не може да спи без гърдата ми. Направо посля детето ми на ръцете ми да го дърпат полицаите в ръцете ми. Лошо остана на нашите деца. На мене лошо ми стана. Направо. Така ма тръщнаха в земята. 5 полицаи ма фаща така, пък госпожата взима детето ми и бяга с нея по стъпалата. Пък те докато прибраха детето ми, дори не го знам кой дом сега. Добре, а другите ви деца, които отдавна са в дом, от кога не сте ги виждали? От кога не сте ги виждали? Ами от 6 месеца не съм ги видяла. От 6 месеца. Що не се интересуват от тях? Не ги дават. Тя са 5 години вътре. 5 години вътре децата са от дома, крадени от нашите ръце пак също. А тя отива на свиждане. Гледа 5 минути свиждане, пък 5 месеца не ги гледала сега. Като идем при нашите деца. Искам си всичките деца, аз ги гледам, баба съм, искам си рожбите. Както ми са мили децата и улицата така, мили ми са всичките.